Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще снимаме на дали е реал Майнкрафт, трети епизод. И да щупим малко дървенци. От миналия епизод доста дърва не можах да взема. Стига бе! Това с дърво не стана. Сега правим с друго. Щупим и той дърво. Отидем до един магазин да скупим нещо. Обаче нямам пари. Виледжър! Виледжър! Ето го. Зад мен. Той ми дръпна парички. Чакай да отида в инвентара си. Той е измамник. Не ми е дал пари. Като сложих паричи на земята, избухнаха. Ще го прибия този шиван човек. Виледжър ми даде един стак емералди. Сега ще видя инвентар. Стига бе! Той е та виледжър. Ай карамба! Така, да продължим. Виледжър ми дропна един стак диаманти. Оп! Подминах пекарната. Колко съм глупав. То Стив винаги се е глупав. И сега става и на пауза. И се оказало, че те нямат пици. Тези хора прикаляват. Уж пише, че е магазин за пици, а никакви пици не продават. Айде да продължаваме. Към заниманията! Чакай да видя картата си. И така, видях картата, оказа се, че нямало занимания. Още не са простоили. И така. Отивам към холма си. И едни хора минаха преди малко. Тието не знам какви са. Сега да продължаваме. И кучето ми е вкъщи. И не знам какво да правя. То само седи и си блейка гарките. Да минем отзаде или отпред. Къде да мина? О, майко, голям дънжън! Стига бе! Ван Бош! Штори! Пердета! Тапети! Нали си имам едно перде? Или тапет? Не знам. Магазин за тежки. Ще взема някой бронка. Искам тази коледна бронка. И това. Айде тръгвам. Някаква гола циганка. Интересно. Не. Така. Да продължаваме. Сега да видим какво да правим. Ще отивам към холма си. Нямам да представя какво ще правя. И може някой път да отида на мултиплеер свят да се пусна. И там на един мултиплеер свят, в който те бяха се построили компютър и бяха си теглили моти, аз ще го изтегля. И там ще може да играем на една нова игра, казва се Dragon Age. Че може и там някой път да игра. Или на Dragon Age 2. Така. Може и на Lego of Legends или World of Tanks. И напишете в коментарите на какво искате да играя. И ще съм много добре. И да ви кажа, че може буквално да се преместя в друг профил.
да ви кажа, защото ще премисля в друг профил или ще може да остана на стария. Добре, ще остана на стария. И така, и вече снимам 5 минути, тъй че може да спра за малко и пак това. И така пак продължавам. И там кашкавалка ми избяга. Ужас. Сега, мисля това да е от мен за днес и довиждане.